шмукна бундо. Искам на пръхта да играм. Може да смокнеш? Е, смокна ли това тебе? Гледай какъв му се смок, слава да се покажа отгоре, малката курва. Пате! То да но умре с тоя смок, къде го слава там, да но умре. Защо ти не смок на никакъв съм начал на рунда, човек? Пате, лоша го смок! Ма смокни го ти, за да не вижда той. Ма не мога да се покажа, той се седи там, мати като малка курвичка и врепиква постоянно. О, не мога повече. Той видя ли? И той е хакер, лъв. Репорт. Репорт е. Как къде бе? Сега ми гара комака. Да. Easy! Easy! Аз беше и това.